давам думата на професор Мариана Пързулова да представи доклада си на тема наблюдения върху личните имена на децата, родени в Бургас в периода 2013-2018 година. Заповядайте. Здравейте на всички. Първо искам да благодаря на организаторите на този форум, да ги поздравя, да благодаря за чудесните доклади и на всички колеги да пожелая много здраве и енергия в тази трудна за нас ситуация, в която се намираме. Ще се постарая да се включа във времето. В съответно отделните слайдове съм дала само ключови такива имена. Анализът ще се постарая да бъде по-кратък. Обект на внимание на настоящото изследване са личните имена на деца от Бургас, които през 2020 година са постъпили в детски ясли, детски градини в първи клас. Децата са родени в периода 2013-2018 година и наблюденията се извършват върху 3800 лични имена, съпътствани само от български фамилни имена. Броят на момичета е 1594, на момчета е 2206. Имените списъци са предоставени от отдел образование на община Бургас. Виждате основната цел да се представят двете групи по произход, структура и частота на употреба. Под целите са да се опишат най-употребимите лични имена, характерни за двата съответно пола, съобразно техния произход, да се посочат най-новите модни имена от български чужд произход, да се изследват двойните лични имена, да се представят най-разпространените унисекс имена и да се направят съпоставки на резултатите от осъществените наблюдения в тази работа с други изследвания върху българската лична имена система. По други изследвания тук визирам изследването, проведено от професор Анна Чолева Димитрова и Боряна Янев, съответно изследване върху лично имената система на имената в един конкретен период в София, Пловдив и Варна, изследване на Майя Влахова Ангелова и на Мария Ангелова Атанасова. Разбира се, базирам се на честотно-тълковния речник на професор Николай Ковачев, който включва имената в края на миналия век. Следващия слайд, колеги, няма да казвам следващия, последващия, просто ще давам по-съответно своите уточненията. Към групата на личните имена отнасяме прабългарските имена, славянските, традиционните имена от християнски именен календар, които преди векове са станали основна част от българската антропонимна система, тип Иван, Тодор, Мария и други, и новообразуваните лични имена от домашни елементи. И второто уточнение, което прави, че изброените подгрупи лични имена няма да бъдат навсякъде съпътствани с точна статистика за употреба, а ще бъдат посочени само като изводи от изследването. Така, започвам с съответното първата голяма група имена, мъжки лични имена, диференцирани са по произход от домашен и от чужд. Към първата група мъжки лични имена от домашен произход, най-голямата група, най-голяма частотност имат всъщност старите традиционни мъжки лични имена, които се характеризират, вече упоменах, с най-голямата фреквентност. Затова съм ги обединила в една група. Това са Иван, Георги, Никола, Димитър, Тодор, виждате ги на екрана. С най-голяма употреба се отличават Иван 36, Георги 25 и така нататък. След тях са Димитър с 10 употреби в имения списък, на който се базираме, Тодор с 4 употреби и Христо с 3. Всъщност, тук правя съпоставка на името Димитър, което е най... Може следващия слайд, който е най-употребим. Димитър е с съответно 89437 употреби в края на 20 век. Тази информация е въведена в речника на Николай Ковачев. Тодор е с 4 употреби в съответно нашия списък, бургарския списък имам предвид, но изместено е това име по частотност от Теодор с 8 употреби, фонетичен вариант на Теодор, черковна и старинна форма на Тодор, а личното име Христо е с 3 употреби, по-често срещаме се Християн и Кристиян, респективно Кристиян и Кристиян, латинизираните форми си приемат за нови и модерни. Така. Втората група, на която спирам своето внимание, мъжки лични имена, това са имена свързани с българската история, които бележат все по-голям възход. Това са имената Спарул, Крум, Борил, Ивайло и така нататък. Тяхната употреба е била едва забележима в предходното изследване, което съм правила в периода 96-2001 година, изследване, което е съответно публикувано.
Днес обаче тези имена се отличават с много по-голям интензитет и радостен е фактът, че младите хора избират именно тези антропоними, които са значими и престижни според тях, излъчващи сила и успех, като по този начин те засвидетелстват и желанието си децата им в бъдеще да извършват важни дела, да се ползват с уважение в обществото ни. Съответно, мъжкото лично име Преслав се отличава с 5 употреби в имени списък. Вероятно, това се дължи на възникналото от него женско име Преслава, което през последните години е доста нашумяло, като популяризацията на името се дължи на българската певица Преслава. Трета група имена, които са сложни по състав и съдържат славянските компоненти Слав и Мир, Мирослав, Радослав, Станислав, Борислав и така нататък. Още в края на миналия век тези имена са били с голяма честотност на употреба на територията на цялата страна. Тенденцията продължава и до днес, като в бургаския антропонимикон редно с тези имена съществуват и други, които се възприемат от обществото като сравнително нови, модерни имена и се характеризират с популярност. Посочила съм ги Златомир, Христомир, Хайсимир, някои от тях съответно имат и дебетна форма. Най-избираните днес за именуване са Томислав, Данислав с разновидност Денислав. Другата група имена са типично български и са били широко разпространени в миналото, днес обаче не са популярни, за което свидетелстват и броят на техните носители. Това са имена със съвсем такава символична употреба, Живко, Здравко, Димо, подел употреби, а към тази група съм отнесла имена, които се срещат само поведнъж. Но тук искам да кажа, че по-нататък това ще го упомена отново. Днес името Ваклин се възражда и име, което бележи една нова употреба на територията на Бургаска област. В речника на Стефан Илчев е посочено, че това име е по територията на цялата страна, но именно чрез дете, което е новородено в посочен от мен период, то вече бележи такава употреба на територията на Бургас. Интересно е това, че личното име Ваклин на детето е съответно повторение на... Тоест името на детето е по името на бащата. Ваклин Ваклинов Стоиновски, което така смея да твърдя, в списъка наблюдавах много, т.е. имена, които са потвърждение на действащия модел и считам, че това ще бъде тенденция в бъдеще и ще бъде обект на специално изследване, но новородените да бъдат именувани с имената или по имената на своите бащи. Кратки умалителни имена се срещат като Тони, Дани, Иво и прочие. Старото име Ралис датировка от средата на 19 век и с единична употреба. Интересно е тук да кажа, че в този списък присъстват съответно имена, интересни за антропонимиста, като Литко и Керчо. Това са имена, които всъщност не се срещат в речника на професор Николай Ковачев, но имена, които се срещат в нашия списък. Какво означава това? Имена, които не се срещат в края на 20 век, са възродени днес. Може би това е единствено като едно, смятам, уважение към възрастните и жест на признание, за да бъдат възродени техните имена. Мъжки или лични имена от чуж происход, тук много по-бързичко ще действа. Първата група, това са имена, които са от рода на Александър, Виктор, имена, които са били известни в миналото, широко употребими. Александър е заемал 16-то място по честотност, днес обаче неговата употреба спада, докато Виктор, който е съответно на име, което е заемал 90-то място в края на миналия век, днес е с много по-голяма употреба в Бургас. В доклада съм дала съпоставки с съответно статистика, посочена от колегите, изследванията, които преди малко упоменах. В имения списък има мъжки лични имена, които са имена на библейски лица, на светци, духовници, които са, съответно се срещат в антропонимния материал от предходното изследване, с единична употреба са, в настоящия материал също са с единична употреба, но тук трябва да отбележа, че името Матей се появява като ново с 4 употреби, Давид, Рафаел, смисъл ново за бургаски антропонимикон, като по-активизирано име. Някои групи имена ще прескоча. Нови форми на съществуващи отдавна чужди имена са Матео също, Валентино, Емилио, успоредно с тях и Антонио, име, което е функционирало в миналото, но пак казвам, тук при вест по честотност на употреба всички имена има Матео, както и Матея. Предпочитания на родителите към имена, носени от известни западноевропейски или американски филмови герои, артисти, певци, това е следващата група. Имената на новородените са Антони, Стивън, Николас, Майкъл и други.
Искам тук да кажа, че интерес представляват имената Брайан и Райан, които са също с единична употреба. Възможно е да бъдат от английски произход, затова именно ги отнасям към тази група. Името Райан да е по името или на известния американски актьор Райан Гузман или на канадския Райан Рейнолдс, който при 16-та година се снима във филм в София. Личното име Брайан в нашия материал може да е името на канадски рок-певец и гитарист Брайан Адамс, представени като Брайан в друга форма, обичат добре. Считам за нужно да отбележим, че случайно звуково съвпадение с английските имена имат старите български имена Брайан, име, което от 15 век и е засвидетелствано съответно в писмен източник и е въведено в речника на Заимов. Също се отнася за Райан, старо име от 16 век, въведено също в речника на Йордан Заимов. Имената, тези имена отсъстват в частотно-тълковния речник на Ковачев, което означава, че днес те са нови за бургаския антропонимикон. Съответно, наблюдава се все по-голям интерес към имена от турски произход, носени от филмови герои, от артисти, турски сериали. Имена като Орхан, Онур, Синан са част от бургаския антропонимикон, пример Синан Илианов Иванов, Аркан Живков Райчев и така нататък. Интерес всъщност за младите родители вероятно представлява това, че те са благозвучни имена, и така по-кратки, по-лесно са възприемани и възпроизвеждани. Има съответно и 4 двойки мъжки лични имена с по една употреба, като единственото име, което има изцяло чуждо звучение е Алекс Кристиян. Иван Лазар е другото име, Иван Александър и така нататък. Колеги, минавам към следващата група женски лични имена от домашен произход. Първата група, това е името Мария. За лирска позиция се боря Теодора, Десислава Гергана. Десислава определено с водещо име, виждате сколко потреба. Втората група е женски лични имена, образувани от имената на български владетели. Същото нещо се наблюдаваше и при групата на мъжко личните имена. Коментар няма да правя. Третата група, изключително често срещани са кратките имена Рая, Ния, Дея, Дара, Зара, Мира, Мина и други. Някои от посочените имена са доста стари, възникнали са преди векове и са производни от мъжки лични имена, като например Рая, производно от Раю, Дея от Дейо, съкратено от Радей, Дедей или от изчезнал от Добродей, който да прави добро, да бъде добродетелен и така нататък. Тоест по своята семантика пожелателно име. За разлика от тях името ние е съкратено от женско лично име Антония, Стефания, Теофания и така нататък. Същата хипотеза тук излагам, подобно на Брайан и Райан, че имената като Рая и Ния, те са също са се срещали в бургаския антропонимикон, в българския антропонимикон, това са стари имена, но не са възродени, може би също под влияние на имената на известни филмови герои, артисти и така нататък. Прощавайте, тук ги упоменавам, да не се спираме на тях. В антропонимен материал се среща немалък брой лични имена, които подобно на предходната група са били елементи от антропонимна система на българите в недалечното им минало. Упоменати са и в речника, въведени са в речника на Николай Ковачев. Това са Веселия, Илия, Дари и други. Освен с по-голямата си фреквентност, някои от тези имена се отличават днес и с новото съзвучение, което се дължи на отметно ударение. Например, в речника на Ковачев е Дария, съкратено от Дара и суфикс Ия, съкратено от Божедара, което днес се произнася като Дария. Тоест на лице са фонетични дублети. По аналог на упоменати имена е възникнало и друго име, което е ново в бургаския антропонимикон – Станилия от Станила. Няколко групи по-надолу съм съответно въвела в доклада си групи от женски лични имена, които са образувани съответно по пътя на възникнали са по пътя на суфисалното словообразуване с един много съответно продуктивен суфикс, като съответно ия, суфикса ина и така нататък. Аз имам само няколко минути. Ще мина директно на женските лични имена от чуж произход. Едно от най-често употребяваните имена е София, продължава да бъде желано от бургазлии и употребявано името Йоана и Йоанна. Ново име е съответно Матея. Продължава тенденция новородени да се кръщават с имена на герои от западноевропейската литература, като Беатрис, като Виргиния. Те са с единична употреба, както в миналото ми изследване и тук. Това е същия извод правим.
Съществува немалка група лични имена, които са по имена на артисти, герои от западни или американски филми, естествено явление характерни за мъжките лични имена. Често срещано е Марая, Милани. Към групата спадат и личните имена Алиса и Елиса, Джесика, Анджелина и прочие. С най-голяма фреквентност от въведените имена от чуж произход е Виктория с 10 употреби, следвана от Никол 9 и Стефани 7. Според едно изследване, употребата на последните две имена, заети от телевизионни сериали в края на 20 век, значително нараства, като за Бургаска област е следвана. Никол 76, Стефани 87. Това е доказателство на фактът, че вкусът на обществото сравнително бързо се променя, респективно и предпочитанията към имената се изменя. Също давам други групи с единична употреба на имена, съответно взети, привнесени от филмови герои в турски сериали, имена на актьори, като Ягмур, Ая, Умая, Илив, Ава и други. Например, Асред Дианова Огнянова, Ягмур Александрова и прочие. И тук се срещат двойни лични имена, женски лични имена, както и двойните мъжки. Но тук трябва да кажа, че забелязва една тенденция на намаляне на употребата на тези двойни женски лични имена, което означава, че бургазлии вече няма такова предпочитание да кръщават децата си с имена като Симона Виктория, Мари Никол, Елия Мария и така нататък. Интересно явление е по-активното възникване и употреба на женски лични имена, завършващи на консонант, което се оказва, че е продължение на процес, съществувал още през миналия век. Днес обаче тези имена много по-активно се употребяват, много по-активно се използват. Някои от тези имена спадат към групата на така наречените унисекс имена или мъжко-женски лични имена. Например, това са Тони, Дани, Денис, Андрея, Алекса, Габриел и прочие. В съпоставка с направеното от нас изследване на имената на новородените в Бургас периода 96-2001 година, при което беше установено само едно мъжко-женско лично име Вивиан, то в настоящото проучване броят на тези имена видно, че е значително по-голям. Явлението продължава да се разраства и в бъдеще интерес ще продължава, нали, да, така, изследователите. За изследователите това ще бъде интерес. Защо? Например, имена появяват се такива, които отдавна дори не се считат за наши характерни имена, като името Април. Какво имам предвид? В речника на Стефан Илчев името Април е въведено като мъжко лично име, изключително рядко употребимо. Това е от названието на месец Април. Днес обаче това име е носено от дете, което е родено 2018 година и няма нищо общо с месец Април, е родено през юни. Значи тази информация може всеки да я види и тя е именно изложена е на сайта на болницата Дева Мария, където се е родило детето и там се вижда, че детето е месец юни, респективно 2018 година. Тоест, ново е за бургаски антропонимикон, името днес се носи от момиче Април Петрова Чубанова. Фрешника на Илшев, както вече казах, е отбелязано като мъжко лично име по името на месец Април. Така е въведена и бележка за името на речника на Ковача. Обикновено личните имена, които са образувани по името на месец или сезон, са показатели за времето, през което са родили техните носители. Любопитен е мотивът за избор на име от страна на родителите. Остава хипотезата, че женското лично име Април, вероятно по английското женско лично име, изписано на Април или Ейприл, може би името е на малката бургазлийка и по името на американската актриса Ейприл Болби, участвала в серийния комедиен филм «Бела мъжа и половина», излъчван по български телевизионен екран. Изводите накрая. Първо, традиционните български лични имена като цяло съставят значителна част от бургаска антропонимикон, което е доказателство, че традицията да се назовава децата по имената на баби и дядовци е запазена, но успоредно с това се осъществява процес на модернизиране на имената. Второ, налице е стремеж за възстановяване на стари домашни имена, изчезнали отдавна или рядко употребими. Трето, нараства броят на женските лични имена, завършващи на консонант, което води до увеличаване на унисекс имената, процес започнал още в миналия век. Четвърти извод. Намалява употребата на двойните лични имена, които не са типични за българската лично имена система. Пето, заимстването на лични имена от чужди имени календари и техният нарастващ брой свидетелстват от една страна
За стремежа на родителите да кръщават децата с кратки, благозвучни и модерни имена, чрез които да изпъква по-ярко тяхната индивидуалност в обществото, а от друга страна, чрез тези имена да могат по-лесно децата им да бъдат възприемани като част от едно европейско, а в бъдеще глобално общество. По-големият дял от взети имена от английски произход се забелязва нарастващ интерес към арабско-турски странични имена, популяризирани чрез телевизионните сериали. Лично имената система е отворена система, чието компоненти, мъжки и женски лични имена, променят във времето позициите, които са заемали по честотност, респективно по популярност. Много от имената устаряват, потъват забрава или се възстановяват за нова употреба. Лично имената система, подобно на езика и като част от него, се обновява непрекъснато, чрез заемане на чужди имена или в резултат на голямото име творчество и стремеж на родителите да създават не само нови, а понякога дори нестандартни имена за своите деца. В тази връзка и днес звучи актуално мнението, изказано почти преди 40 години, че такива процеси, като обновяването на най-често срещаните имена, разнообразието на репертуара на женските имена, измененията в статистическите параметри на именника и други, са дълбоки процеси, засягащи качествената страна на именника на един народ. Благодаря за вниманието. Много бързах,